Оправяне на леглото. Свалете мръсните чаршафи, ако това вече не е направено от клиента. Уговорете се с клиента за поставяне на нови чаршафи на леглото. Започнете с прикрепване на покривалото на матрака по ъглите на матрака. За да направите това, сгънете колене и опитайте да не се навеждате много, за да облегчите гърба. Облечете калъфа на възглавницата. Уверете се, че възглавницата е добре наместена в калъфа. Поставете топлата завивка в долния край на леглото. За да поставите чаршав плик на завивката, положете плика с горните ясно видими два ъгъла в долната част на леглото. Сега хванете двата горни ъгъла на завивката и ги пъхнете в тези на плика. Хванете двата външни ъгъла и изтръскайте към долния край. Разстелете по цялото легло и сега поставете двата долни ъгъла в плика. Накрая изтръскайте всичко добре отстрани и се уверете, че новите чаршафи лежат добре върху леглото. Към следващото видео.